Ало! Ехо! Вау! Това е много тъпо нещо. И сега какво ще правя аз? Чай, да ли мога да се усиля звука? Как се усилва звука, е? Звука как се усиля? Звук! Откъде е този усиля? Не знам. Не знам. И аз не знам. Не, наистина не знам. Всъщност, какво да се прави? Не се знае. И аз де го знам. И да, хора, сега ще ви покажа как да си оправите микрофона с бандикама. Както аз разбрах от един пича и сега гледах му клипа. И значи, първо трябва да идете на видео. Трябва да си пуснете ето тези, двете. Това трябва да си го направите на F5, да. И това на F12. Тия двете да си ги пуснете, отивате в настройките. И това го правите на микрофон и това. И това също. И ето, вие ще видите от моят комп. И тук има някакви имате, не са важни. И просто ето снимате. И после като се включите тези микрофонни работи. И вече виждате там отгоре как ми се чува звука, силно или бавно. И да, хора, Митко Беги и Коко Беги, ако искат да разберат, просто трябва да изгледат този клип. Както аз изгледах един клип на един пич. Мисля, че този пич е моя приятел Flower in the Down, защото имаше неговото лого. Чакайте да проверя отново. На кой беше този клип, дето го гледах аз? Не съм гледал име, ма карай. Не. Клипа е на Deadpool. Deadpool. И той ми помогна да си настроя микрофона, което много му благодаря. И вече ще мога да снимам и на компютър. Да. Да. И Митко Беге и Коко Беге да гледат този клип. Тоест Коко Беге. Да гледат този клип и отидат на видео, правят си ги тия тук, F5, така се прави, това го и просто, цъкате F5 просто, F5 и то ви отива там. Днес, ако натиснете Enter, ще ви изпише Enter. F5, F4, F, да. И отивате на настройките, това трябва да си го направите най-долното. И това да го натиснете тук, и това. Окей, и ето вече си снимате. Да. И да, хора, мисля, това е за този клип. И ако искате да качвам клипове от компютъра или от телефона, само ми кажете. И да знаете, че ако се бера 100 абоната, ще направя едно парти с моите приятели, които снимат клипове, само с тях. С Коко Беге, Митко Беге, Стиви, Мартин, може би, Петю, само да сетя. Да, тия са. Около 5 човека и ще купя някакви чипсови храни там от Лидъла. Ще купим всичките и се натъпчем като прасета. Това ще е най-големия влог. Това ще е най-големия влог, хора. Да се натъпчем като прасета. И да, мисля, това е за този клип. И тези хора, които се чудят до сега, като моите приятели, как да се свържат бандикама с микрофона. Ето, че аз им показвам и довиждане.